Велики четвъртък и по традиция се бладисват великденските яйца. В Берковица лазърките са събрали над 250 яйца и днес ще спазят традицията и ще ги бладисат. Биляна Борисова ще ни разкаже повече. Биляна, здравей! Здравей, Лора! Какво по-хубаво от това да започнем и предаването с песен за Великден, за козунаци, домашни козунаци. Аз се намирам в Берковица, в къщата на Ирина Стоянова, която е наш домакин днес. Фолклорна формация танцува и за здраве. Всички тези деца са били лазърки, днес се бойлисват яйцата. Ирина Стоянова, каква е традицията на днешния ден, да ни разкажете? Традицията на днешния ден, рано сутринта на Велики четвъртък или на Велика събота, да бойдишем великденските яйца преди празника Възкресение Христово. Нашите яйца, които днес ще бойдишем, са събирани от лазаруването на тези прекрасни лазърки. Събрахме 256 яйца, които днес ще дарим на многопрофилна болница град Берковица и дом за пълнолетни лица с деменция село Бистрилица. А останалата част е за нас да се веселим, да шарим и бладисваме великденските яйца. Първото яйце, което ще направим, е червеното яйце. Ето, ангелчо вече е бладисано. И с него ще направим кръстен знак върху челцата на дечицата за здраве, за радост, за берекет. И ще го подменим с миналогодишното яйце. Да носи късмет на цялата къща. За здраве. За здраве най-вече. Да, важно да го подменим с старото яйце от миналата година. Освен с боите, които сме свикнали да си купуваме от магазините, с какво друго може да бойдишем яйцата днес? Напоследък се минава с здравословно хранене, с естествени бои, които са характерни. Връщаме се назад в миналото и знаем какво са правили нашите баби и прабаби. Пред нас, пред децата сме сложили брош. Предимно се е отцветявало с червен цвят, с корените, с листа от червен лук, с отвара от липа. Жълтия цвят го постигаме с куркума, с листа от стар лук. Боровинките пък правят синия цвят, кафявия цвят постигаме с черен цвят, а зеленият го постигаме с панак и коприва. Всичко това се пазят и се връщаме назад в корените на нашите баби, като след като се боядишат и сварат яйцата, се слагат и се мажат с олио, за да бъдат бляскави, да се пази съответно цвета на яйчицата. Вие искате да всъщност да покажете и тази традиция, която още от нашите баби, прабаби, както са боядисвали яйцата, да знаят и те. Точно така, да. Трябва да предаваме от поколение на поколение жива традицията и да се пази жив духът на традицията. А тези деца наистина събират традициите и ги спазват. Били са лазърки, събрали са яйчица, част от тях ще бладишат днес на Велики четвъртък, да се организираме за едно финално хорце. Друга част ще дарят на институции в Берковица, на болницата, на дома в Берковското село Бистрилица и така да зарадват и други хора с яйчицата, които са събрали за Великден от Лазаров ден. Деца, да завършим, да покажем на нашите зрители Берковица какво може и да покажете едно хорце. Благодарим на Биляна Борисова, прекрасни дечица. Велики четвъртък, уважаеми зрители, ще си говорим за това през цялото предаване.